Се обясни на хората как стават пари. Моля се. Обясни го честно. Искам да го знаят. Моля ти се. Ще станеш известен. Ще станеш известен. Честно. Ще вземеш много пари. Ще стане известен, честно. Да обясни на хората. Да обясни на хората как. Обясни на хората как се правят пари. Моля се. Сега току-що помня да си на мене. Обясни го как се правят пари. Обясни на хората сериозно. Аре. Къде слагаш 200 000 евро? В джоба. А какви пръстени ще си вземеш? Я покажи малко. И какво да правят на тия пръсти? На кой ще ги показваш? Не става. Фото. Не става фото, Не за фото, обясни на хората просто, че... Как са? Да не взимаш и чупите. Не, ти не взимаме, скъп, моля те. Не, взимай ти казвам. След като да не само го чупи. Пак стана. Обясни на хората. Не, спри да го снимаш. Сега всички богат какво ще става? Всичките сме богати. Виждаш това? 2 метра. Да. 2 метра. С Какво? Кажи, какво има в него? С един бял чаршаф. С един бял чаршаф. Ето тук в гроба. Ето. Всичките. И да си богат, и да си беден. Така е, бате. Ето тук да те е богат. Така е. Що като ти правят? Не е малко трябва, че го фана това, всички дете ми го казват често. Не бе, изкочи. Всеки може да стане богат. Обясни как става богат. Не, няма смисъл, нямам. Спългата вече няма да е същи. Трябваше да се пшупли малко, направо ще ги обича. Това така. Какво пара? Много хубаво се изкарват парите. Много хубаво се изкарват парите. Взимам него. Взимам един. Аз така казвам 30 чифта. Ама като гледат, така като излизам на хора, да не кажат какво са така разбира. Да, е нормално. Аз така работа ще направя 500 хиляди евро, 10 пачки по 500 пачки слагам. Schon diese Gefängnis gestern rausgekommen, er war 5 Monate da und so, keine Ahnung wie viele Wochen drin. Er ist gestern für dieses Gefängnis, wo du drinne warst, rausgekommen. Er war aber kein Monat da drin. Doch. Ма каква бронежилетка? Doch. Не бе, Лего е такъв и Лего е рида. А коя марка дрехи сложиш? Ама коя марка? Ja. Ja. От всичките аз така... Какъв часовник се купиш? Това марка? Добре бе, откъде ще ги вземеш тия пари? Тия 200 хиляди сложиш такъв джоба. Знаеш ли това да ще Откъде? Nein, nicht er. Junge. Er kommt gerade von... Отивам в Англия от тук, си качвам на самолета, отивам в Англия. Ich komme davon heute Morgen. Отварям едно малко място. Добре, нали ти трябват пари за старт? Къде си? Няма бе, старт какво ми е? Без старт тръгваш и скачаш. И как така, нямаш капитал? Как нямаш? Как? Отивам от тук там. Слушай, отива... Тук там. Чакай, слушай го. Там с лампата на Аладин какво? Не бе, слушай го, чакай, той ще кажа как отива до Англия. Обясни ме, обясни. Аз искам да отида. Обясни, нали ще правим пари се, обясни да знаем. Отиваш до Англия. Добре, кажи как отиваш до Англия и... Фаш тук отиваш в Англия. Една сигара ще разкажа. Напред ти ма, дай ма една цигара. Дай ти ма една цигара, като се повяда. Ich bin heute rausgekommen. Von wo? Auch von Tempelhof. Wie lange hast du? Von gestern. Okay. Von gestern bis heute um 48 Stunden. И какво правиш в Англия? Мама кучо. Ich war von gestern bis heute Morgen. Снимай бе. Кой снимал е, човек? Ще снимаш, когато взимам пръстени, така като кажа така. Добре, ма как ще ги вземеш тия пръстени, човек? Давах ти цигара. Сега кажи как мога да стигна до къде каза? Англия. До Англия и така. И какво правиш в Англия? Как отваряш това заведение? Кажи. Ти си в Берлин, а защо не го правиш в Берлин, човек? Да, защо не го направиш това в Берлин? В Берлин живеят 7 милиона.
Виж го, професор, затваря се тата. Исус, wir wurden ja gestern alle festgenommen. Дай му на топче. Това на топче, херите се оправя. Веднага активен ще стане. Но ти трябва вече, а? За клеса на гробища така. Ама, той файфата го виждаш ли? Файфата, покажи. Файфата. С тази файфа ще пуша бялото го завирям в амоняк. Това да ще го направя. Защо ще го направя? Бялото го завираш в амоняк и го пушиш на файфата. На файфата го пуша. Това ще го направя, защото знаеш ли? Това като го правя, Да. Това като го правиш всички пари ще ти в джоба. Добре, откъде ще ги вземеш тия пари да ти са тук в джоба? няма да го продавам. Разбираш ли? Да. Ще ти дойде направо схемата в главата, като го пушиш. На момента. Нали? Как познай го е. Ама марката на дрехи не разбрах. Чак. Аз ме малко да вземе пък парите. От всички Луи Витон, Гучи, Прада. Армани. Ще видиш. Адидас, Найк. Човека ще видиш. Ама такова, парите откъде ще ги вземеш? Да ще ги вземеш тия дрехи. Нямаш 20 цента. 200 хиляди слага в джоба. Ай, се обувам. От 200 000 лева. Кой са нищо не са? Добре, нямаш 20 цента, как? Откъде вземеш 200 хиляди? Обясни ми откъде ще ги вземеш тия 200 хиляди. Отивам от тук в Англия. Така? Polizei gestern Тук отваряш. Да. Я, хаби ще бъде. Отиваш в Англия, отваряш тук Zwei фирма. Mannschaftswagen in mir, Teuser, Flo und Отиваш само там да Я, приказваш. хаби, Да. Така? Und die haben uns Ще ядеш mitgenommen, da mussten wir nach хората. Tempelhof. Като енергетици. Weil ich hatte eine Така? Aktion Rucksack und 5 Messer. Близо. Hast Ще du гледам was? колко Und това. Holger hatte doch Machete dabei. Пионер искат. Hast du Messer Да. immer noch? Nein, Така, wurde alles три месеца е abgezogen von вчера. den Или Bullen. пък на месец. Има много. Kannst du welche Разбираш ли? besorgen? Там много Ja, е. für 10 Euro kann ich dir Отивам richtig в Gutes besorgen. Дилсбург. Там шефа е. Познавам. Ich kann dir alles besorgen. Ich kann Така? dir auch für 100 Euro Waffen alles besorgen. Му казвам. Константин. Лева. Гадното е направо, нали? 100 тона. Аз знам, бе. аз И откъде ще го знам, купиш че- този дюнер? Ще, Като като избирка. Откъде ще вземеш пари? Пари няма да вземам, да няма да давам пари, бе. Как ще го купиш този Аз отивам 100 с тона? Мерседеса. Ама пък Злато. и вънка е. Добре, откъде ще го вземеш това злато? Става, бе. С Мерцедес. Кой го знае? Откъде го имаш? Айде да се обуваме. Има злато. Билю. Имам. 20 цента нямаш в джоба, какво злато имаш? Не бе? гледа сега 20 цента, нямам, имам. Имаш ти. Аз никъде не съм ходил. Да не казвам какво има.